казан за изваряване или за топене на мазнина, както за супи, за създърми, сювит готвени. Абсолютно всички операции могат да бъдат извършвани. Тук имаме задаване на температура в сърцевината и температура в самата вана, която е глицеринова вана. Всеки сантиметър нагрява абсолютно еднакво от горе до долу в целия приемен бункер. В случая приемен бункер е 150 литра объл. Пред кран за изпразване. Казахме температура и време, в което да работи съответния казан. Машината е изключително компактна, на колелца, 80 и няколко сантиметра на около метър и като ново изделие е готова, тествана за експлоатация, въвеждане в експлоатация. 150 литра, това означава, че ако са килограми, наполовина.